Здравейте, намираме се на ски пистите в Боровец, където днес ще проверим дали смартфоните CAT наистина са толкова яки. Ще изправим един срещу друг CAT S50 и Nokia Lumia 930 и ще се постараем много сериозно да ги стормозим до крайен предел. А сега започваме с първото изпитание. И така, при CAT имаме отворено капаче на SIM картата, което обаче не изглежда да е някакъв сериозен проблем. Като цяло корпусът е здрав, леко надраскано лого. При Lumia изглежда всичко е наред и корпусът е абсолютно здрав. И като цяло и двата телефона преминаха успешно първото изпитание. И сега е време за второто предизвикателство. И сега да пробваме Lumia-та. Видим Lumia-та какво се случи с нея, защото отскочи супер зловещо и удара в скалата определено е направил сериозна щета, както по корпуса, така и по целия дисплей. Абсолютно разбит. Сега е време за третото изпитание. Човече! Абсолютно разнебитен. След половин час ровене в снега под машината намираме това. Така че не само iPhone се огъва, когато му подложиш правилния начин. И така, третото изпитание се оказа последно за CAT S50, който най-после успяхме да пречупим под тежестта на няколко тонната машина. Lumia 930 от друга страна приключи втория тест с разбит дисплей, но все още работеща и затова решихме да проверим с какво още можем да я предизвикаме. Така, след третото изпитание с аромат на Феродо, Nokia Lumia 930 вече има липсващи парченца от дисплея и можем да видим наистина какъв е хардуера на телефона. Така, официално закрихме зимния сезон на 2015 и продължаваме напред към 8-ми епизод на Off Limits.